Здравейте, аз съм Камелия от 8 клас и днес отбелязваме седмицата на предприемачеството с урок на тема креативни методи и техники за идентифициране на възможности и създаване на бизнес идеи. Тази тема ни учи да забелязваме нуждите около нас, да мислим смело и да превръщаме идеята си в решения, които могат да бъдат полезни на хората. Нашата идея беше да измислим домакински юрит от 2035 година. Иновация, която решава истински ежедневен проблем. Използваме творчески подходи, обсъждахме различни възможности и създадохме модел на бъдещ уред, който показва как една идея може постепенно да оживее. Сега моите съученички ще продължат представянето, Николета ще разкаже за нашия уред на български език, а Габриела ще направи представяне на английски. Здравейте! Представяме ви робоготвача 2035 година, умният домашен помощник. Hello, we present to you our RoboChef 2035, our handy home helper. Какъв проблем решава? What kind of problem it solves? Когато бързаме за училище, работа или среща и нямаме време да сготвим храна. Whenever we're hurrying for work, school, or a meeting and we don't have time to cook. Когато сме уморени или се прибираме късно. Whenever we're tired or we come home late. Когато не знаем какво да сготвим или липсват идеи. Whenever we don't know what to cook or we don't have ideas. Помага на семейства, в които никой не успява да приготви топла храна на време. It helps families in which no one can prepare hot food on time. Как изглежда? How it looks. Робот с модерен метален корпус и височина около 1,5 метра. A robot with a modern, sleek metal body with a height around 1.5 meters. Разполага с градени кухненски уреди, като бъркалка, нож, малка фурна, тиган, 3D принтер за храна и ходилна камера за съставки. It works with basic kitchen tools like a mixer, kitchen knife, small oven, pan, 3D printer for food, and a fridge camera for ingredients. Има голям екран на гърдите, на който показва рецептата, времето за готвене и хранителните стойности. It has a large camera on the front of his chest, which shows the recipe, ingredients, and time for it to cook. Движи се плавно с гумени колелца, които не нарастват пода. It moves smoothly across the ground using wheels so it doesn't scratch the floorboards. Има умно рамо, което може да реже, бърка, пържи и сервира. It has a smart shoulder which can cut, mix, cook, and serve. Как работи? How it works. Работи чрез гласови команди, робоготвач приготви супа. It works through voice commands. For example, RoboChef, prepare me a soup. Свързва се с телефон или таблет. Избираш рецепта от специално приложение. You can connect it to your phone or tablet and choose the recipe through a specialized app. Може да сканираш шкафа и хладилника и да каже какво може да се готви на различните продукти. You can scan the inside of a cupboard or fridge and it tells you what's available. Ако нещо липсва, предлага замяна или автоматично поръчва продукти по избор. If something is missing, it offers a replacement or orders the ingredients straight for you. Винаги съобщава кога храната е готова и я държи топла. It always tells you when the food is ready and keeps it warm. Защо е полезен? Why it's useful. Спестява време, докато се къпем или учим. Той готви вместо нас. It saves time while we're taking a shower or studying. It cooks instead of us. Безопасен е. Има сензори, които предотвратяват изгаряне, прегряване или разливане. It's safe. It has sensors which alert you when something is overheated, burning, or overflowing. Здравословно хранене предлага балансирани рецепти за деца и възрастни. Healthy eating. It offers a balanced diet for kids and elderly. Перфектна за забързаното ежедневие, храната винаги е готова на време и е винаги топла. It's perfect for daily life. The food is always ready on time and always warm. Подходящ за семейства, възрастни хора или ученици, които чакат топъл обяд след училище. It's perfect for families, elderly, and students who want a hot lunch after school. Благодарим ви за вниманието. Ще се видим скоро. We thank you for your attention. We will see you soon.